Здравей, Лени! Днес аз направих тази великолепна картина. Да. И сега ще правим финиша. Финиша. Точно така. Сега ще правим финиша на нещата. С ето този. С тази боичка. Която тя прави по-светли бои. Да. И с едно тампонче за уши. Какво правиш, Лени? Ето така. Ето така, да. За да направим беличко за повече разкош на картината, ще добавим после лилаво. Бяло и лилаво ще добавим. Ето е картината. Лени, много добре, че се е получила. Благодаря. Работи сега, после ще покажем крайният резултат. Чудесна си. Да, навсякъде трябва да има мамо бели точци. Нали така? Да. Нанасяй ги. Да. Лена, кажи бай. Бай. Бай.